за минерали. И най-приятната изненада, защото нали както се разбра, имаше неприятни изненади в хижата. Та пък приятната изненада, която пак ни връща в тези години, в които бяхме тук, е, че срещнахме туристи, да кажем, наши стари туристи, приятели, те ни бяха на гости още в хотелчето, което държахме. Да, там се запознахме с тях и ние всеки, който идваше при нас на гости в хотелчето, ставаше наш приятел. Просто изключително топли чувства, изключително хубаво преживяване. Мисля, че сме пътували после заедно някъде с тях. Аз съм хубаво с тях в Крумовград да пием кафе. Така просто на разходка. Може да, някъде да сте били. Та ето, нали, върнахме се пак в тези години, в хубавото им време, а сега отиваме дори с тях. Отиваме на едно място, на което казват Баластерната, защото на времето... Имало е Баластриера, това е такова място, където се добива... Баластриера или Баластерна, мисля, че са синоними. Това е място, където се добива баластра, речен пясък. Използвали са го за бетона. Естествено, тук се налива много бетон заради рудниците. Тогава не е било забранено, както в момента, да се взима пясък от речното корито. Също така, доколкото знам, малко по-надолу там е имало инсталация за премиване на самородно речно злато. Не знам какъв добив е давало, но са промивали самородно речно злато тук. Много интересно. В индустриални количества. Аз пък да кажа пак между другото, че точно срещу това място, сега ще ви покажа точно къде се намира. Срещу това място има два рудника, мисля, че са, които е имало дори договорки да бъдат дадени на чужда компания, за да взимат злато от тях. Как? За да изкарват злато от тях. Да, за да го използват, да го изкопаят. Да, т.е. че имало находища на злато. Едната галерия се намира там горе, мисля, че и викат точно Златната галерия. Тези скали отсреща. Има една, на която и казват Сребърната, защото има сребърна руда. Така ли? Да, има сребърна галерия, има Златна галерия. Естествено, тя не блести със злато вътре. Тази златна руда е някаква минимална част от скалата, самия метал. Но въпреки това за тях явно е рентабилно да го добиват. Да, за добро не са позволили да се добива това злато и сега тези места са опасни на първо място, второ са забравени от всеки. Седят си така, галериите най-вероятно са взривени. Да, много от тях са взривени, други ще се срутят сами, ако вече не са се срутили, защото не са укрепени, техните подпори са изгнили, така че моя съвет, в никакъв случай не влизайте в изоставени минни галерии, в никакъв случай, каквото и да става. Да, това го казваме с една удивителност, защото от първото ни идване в Маджарово, където бяхме за минерали, малко по-късно видяхме, за съжаление, че една туристическа агенция се е фанала човек, който няма право да извършва туристически услуги, да води хора за минерали за пари, разбира се, не за лично удоволствие, на местата, на които ние ви показахме в това видео. Затова днеска Петър имаме идея да отиде и да покаже, да потърси минерали, но няма да видите мястото, защото не искаме някой да пострада за това, че някой друг иска да изкара пари по този начин. И защото 25 души са се снимали в изоставена минна галерия на 200 метра навътре. Това е безумие. Просто абсолютно безумие. Тия галерии мисля, че 86-та някъде, 85-86-та, тогава са закрити. Техните подпори, железните са откраднати, релсите са откраднати и в момента не ги държи нищо. Част от тях са умишлено взривени и то не напълно срутени. Най-малката вибрация може да ги срути и никой да не разбере, че сте вътре. Така че не влизайте за нищо на света. И още нещо. Другата опасност в минните галерии. В по-ниските части на галериите се отлагат радиоактивни газове, като например радон, който е по-тежък от въздуха, отлага се там долу и с годините се натрупва. Човек може да се облъчи от този газ, без дори да разбере, че го е вдишал. И като казваме не влизайте, ние също не влизаме. Ето ги кормораните. Виждате ли къде летят? Так му си говорим с Ками, много впечатливи скали има тук. Тези вулканични скали горе са наречени от местните с старото турско име Асаркая. Не случайно там горе има останки от крепост. Мисля, че е тракийска крепост, която най-вероятно е от 5-6 век след Христа.
В момента, освен и манярски изкопи, няма никакви проучвания там. А това са мините, за които ви разказвахме. Тези други пречудливи скали. Всъщност вътре в тази зеленина ли някъде трябва да са точно галерии? Точно така, тук има галерии, където самите галерии имат едни жълти насипи отвън. Това са така наречените отвали. Това е материала, който са изкопавали от скалата, преди да стигнат до рудната жила. А пък целият този масив, както ви споменах, се нарича Патрон Кая. Това е защитена местност. Това, което чухте или не успяхте да чуете, е гривак. Петър малко по-напред във видеото, вече на английски език, пак разказва. Ще ви разкажа една много интересна смешна легенда. Смешна ли? Чух я между другото от един човек от Маджарово. Да. Да, май е нормално. Май пак се чу. Много мухи има. Това си говорим с Петър, че ако искате така тихо място, надявам се по-малко хора, зависи какъв момент оцелите, но да си потърсите камъни, пък да сте близо до реката, ви препоръчваме това място тук. Както казваме, казват му Баластирната, и се намира от Маджарово, като тръгнете посока Бориславци. Само един асфалтов път има, който е в дясно и слиза към реката. Да. Началото е асфалтов, после вече става така за високо проходима кола. Но пътилото много красиво. И със всяка кола става тук, стига човек да е внимателен шофьор, да знае как да мине през камъни. Да, вие си преценяте по пътя. Величествената долина на река Арда е дом на уникално биоразнообразие. Една от най-пълноводните реки в България, Арда извира в западните Родопи и преминава през целите източни Родопи, образувайки красиви меандри и живописни каньони. Нейното поречие е люлка и на една от най-старите цивилизации в Европа – тази на древните траки. През вековете тази свещена за тях река е носила различни имена, но се смята, че коренът идва именно от езика на траките и означава бяла река. И днес, навсякъде в източните Родопи, има останки от тази древна и все още непозната култура. Тръгваме си, но преди това още една костенурка. Я да видим тази каква е. Така, можете ли сега да познаете? Давам време за размисъл. Къде са шипчетата? Мисля, че ясно се виждат. Ето, това е на бедрото. Шипобедрена. И дали е вдобната? Не е вдобната. Ето една женска костенурка. Женска? Шипобедрена. Баба костенурка, оставаме по пътя да си върви. Всъщност даже извън пътя, за да не мине някоя кола след малко. И поемаме към вкъщи. Преди това се надяваме да видим нещо. Да съберем едни съкровища. Да. Но нека да пробваме. Ще стане ли? Да, аз ще отида сам. Тъй като теренът е сложен, да видим, не е далеч, но ще се опитам. Дано да има още някаква пътека. Преди имаше пътека. Ако няма, ще си направя, но зависи дали е възможно. Пътека нямаше. Или по-скоро имаше нещо като кравешка диря, но както каза Ками, няма да ви казваме къде се намира това място от съображение за сигурност. Не за сигурност на мястото, а за ваша сигурност, защото тук се намира изоставен рудник. Ето го и него. Както вече ви посъветвахме, не влизайте в рудници. Те са много опасни. Те са нестабилни. Няма да се мушкам към самия рудник. Да не говорим, че вътре има радиоактивни газове на места. И може да попаднете и на разни неочаквани срещи.
В тези бивши рудници най-често има такива насипи, така наречените отвали. А в този специално тук сме намирали едни от най-хубавите аметисти около Маджарово. Затова и сега ще потърся хубави ярки аметисти. Като цяло ярки аметисти се намират много често в магазините, обаче те са внос от Бразилия, от Уругвай. Тук в Източни Родопи също има хубави, стига човек да знае къде да търси. Те трябва да са заровени, за да не избеляват от слънцето и да се намират в такива склонове, където се изравят. Ето къде на аметист. Тук още един, но тези не са толкова ярки. Сега виждам един доста ярък. Ето го. Само да не падна в пропаста. Така. Ето този. Много хубав ярък аметист. Името на аметиста идва от гръцки. Аметистос буквално означава неопиянен. Древните гърци са вярвали, че този камък има силата да лекува махмурлук, напиване, тежко пиянство и затова много често са го използвали като такова средство по време на дългите си запои. Още един. Също така се носи легендата, че са правили чашите си от него. Представете си аметистови чаши за вино. Като самите гръцки владетели са смятали, че пийки от такива чаши ще останат в добро съзнание и няма да се напият по време на голяите, където са се решавали важни политически спорове. Аметист освен това се смята и за камък на любовта. Смята се, че той свързва сродни души. И един прекрасен подарък, между другото, за 14 февруари, заради тази своя тематичност. Ако имам повече време, бих се спуснал надолу и щях да изровя доста, но сега Ками и децата ме чакат в колата, така че ще взема само тези, които стигам отгоре. Ето тук има няколко малки ярки. Този е много добър. Хубав образец. И така, търсенето на минерали най-често изисква малко по-специална екипировка, от гледна точка на обувки, от гледна точка на инструменти, ако трябва да се изкопаят от някъде. И по-важното, изисква добра подготовка, защото обикновено това, което се струва да намерите, е на по-трудно достъпните места. Така че ако търсите за минерали, винаги бъдете подходящо облечени, в добра физическа форма и винаги ходете, стъпвайте много внимателно, защото никой не иска да падне, да се контузи на такова място и много трудно да намери помощ после. Ето още един хубав. Черешката на тортата е едно голямо парче. Когато ги почистим вкъщи, ще си проличи колко са лилави вътре. Трябва да бъдат ето така ярко лилави. Истинските аметисти са хубаво лилави, защото иначе се смятат само за примеси в кварцовия кристал. Още един. Буквално навсякъде. Слънцето вече преваля над хоризонта, така че аз се тръгвам от това красиво място. Събрах няколко хубави камъни, но тъй като не искам да обирам всичко, взех съвсем малко. Нямаме нужда от много, а пък и природата не трябва да се обира. Човек трябва да не бъде алчен, а да взима само толкова, отколкото има нужда. Качвам се вече при Ками и децата и си тръгвам с едно приятно усещане от това тихо, спокойно, изпълнено с мир място. И сега ще се кача обратно по пътеката на късорогите горски родопски крави. Време е ние да си ходим, но това видео продължава, защото, както ви казах в самото начало, Петър ще ви заведе на една интересна разходка, пак с леко и манярски привкус. Да. И с доза източни Родопи. Която, между другото, съвсем мястото там не е близо, не е далеч от Маджарово. По права линия са, може би, не повече от 10 км. Така че нещата са свързани.
както съм ви казвал много пъти, тракийската цивилизация обитавала тези земи, е благотворяла камъка, а тук камъни да искаш, всички с причудливи форми, включително и минералите, които намирахме сега, къде е скъпоценни, къде скални образования, като гъби, мостове и каквото още си представите, всичко има тук. Да, между другото, точно за това траките са ги наричали скалните хора, а източни Родопи е мястото на Балканите, в което има най-много тракийски мегалитни комплекси и въобще останки от траките. Да. Мегалити, съм ви казвал и преди, са тези големи каменни образования, изкуствено дооформени от човека. Думата идва от гръцки мегало, голям, и литос, скала. Тоест голяма скала, но най-често се говори за такива паметници на някаква култура. Но преди малко си говорихме за аметистите. Някъде днес ни попадна информация, че според археолозите, източни Родопи и най-вече тракийската цивилизация, която живеела тук, са снабдявали древна Гърция с полускъпоценни и скъпоценни камъни. Това съвсем не е случайно. Както се убедихте сега, специално за аметистите, колко много аметисти имаше в една шепа пръст, има 3 аметиста. Пак ще проверим. Ми стана интересно, като видях находките на Петър, но както и той сам е казал, безопасността на първо място и на второ място не искаме на наш гръб да се печелят пари по този начин. Точно така. Искрено и честно, откровено, знаете, че ние сме така. Съвсем безплатно да отиде и да се намери хубави минерали, просто като прочете малко информация, просто като е пестелив и не обира всичко, което вижда, е знание, за да има и за другите, и като обогатява себе си по този начин, защото това ни прави по-близки до природата, така ние опознаваме и опитваме още повече. Какво така... Заключение, но клипа не свършва. Да, и аз имах още някаква информация. Говорихме си сега за посещението в Природозащитния център, че всъщност това, което така ни обидели, как да кажа, огорчи, беше двойния стандарт. От нас, семейството с двете деца, които чакаше отвънка, и двамата чужденци, на които им се обърна абсолютно част внимание. Но както и да е, завършваме супер оптимистично нашето преживяване тук, защото, срещнахме двама наши много близки приятели, с които се познаваме от Маджарово, тъй като те бяха наши гости в и виж, това казва, да си запазим хубавите спомени и емоции от това място. И тези неща, които тук научихме в Маджарово, годините, в които бяхме, и запознанствата с хората, и знанието и опита, това е безценно. Това не може да се сравни с едно чакане или с една работа, или пък дето сме били една зима в тази къщичка, ставичка. Боян и Маргарет са прекрасни. Благодарим ви за хубавата среща, за сладката раздумка. Мисля, че са 5000 ни абонат. Знаеш, че вече има 5000 абонат. Аз не знаех, обаче някой в коментар ни писа, почти 5000. Ние пак не можем да осъзнаем. За нас това е като 50 човека и е хубаво. Сега си мислих, че е хубаво, защото ние затова така си дрънкаме свободно, защото не осъзнаем какво хора на гледат. Надяваме се, че ви зареждаме с положителна енергия, че не ви дотягаме с нещо. Както казваше бившия ми шеф, извинявайте, ако не сме ви обидели с нещо. Само да ви покажа училището. Това е училището в Долни Главанак, което е превърнато на Катун, а в двора му пасяха овце. Да. От никъде за никъде така едно включване, Тук живеят хора, бяха наши ученици, децата им. Да, просто защото винаги всяко видео ви покажем, че има и такива места, има и такива хора, има и такива светове. Това си говорихме сега и с нашите приятели. Сигурно стана нещо друго, което искаме да кажем, но... Аз исках да говоря за минералите, мога да говоря много за тях, но няма да се изчерпвам, защото... Знаеш ли, точно това, я да направя едно включване. Вие ни помолихте за видео за минералите, не решиме да направим няколко, така че това е само една малка част от местата, на които ще ходим заедно да търсим минерали, и отделно ще направим едно малко по-специализирано, в което искаме да ви ги покажем, но това нямаше как да стане Природозащитния център, защото видяхте там една шепичка бяха минералите. Просто ще отидем на едно друго място в Родопите, където е направен дом на минералите, така леко загатвам. Надявам се съвсем скоро, и там вече малко по-подробно ще се говорим за различните видове минерали, но може би да кажем само, че в източни Родопи е една от местата на света, в който има най-много количество видове ахати, малко така, я го кажа правилно. По-скоро в източни Родопи се срещат всички открити на земята видове ахати. Почти всички. Да. И между тези почти всички се среща един, който пък е само тук. Да. И затова са го наречили, Орфеев ахат, или още имаше едно име, но Цветето на Орфей. Мисля, че Цветето на Орфей.
В тази връзка, още една вметка. В Манджарово, по време на минната дейност, са открити два нови за науката видове минерали. Единият е наречен ардеит, на река Арда, а другия е орфеит или орфит, мисля. Да. И двата са някакви видове оловни кристали, зелени малки камъчета, но са открити само поведнъж от геолози, които са разучавали минната дейност в Манджарово. Така че и Манджарово е дало нещо на света. Не само това, разбира се. Да. Ами, да си казваме чао от нас официално. Сега Петър ще ви разведе на едно интересно място. Там ще продължите да виждате от красотите и загадките на източни Родопи. И ви пожелаваме да сте здрави. Пожелаваме ви да пътувате и да се наслаждавате на живота, защото е прекрасен. Oh, big snake, or maybe a lizard. We have these lizards here that are they call Sheltopusik in English, and it comes from the Bulgarian word Sheltopusik, which means yellow belly. These are lizards without legs. They look like snakes, but they're lizards. And we're in the Eastern Rhodops now, a part of the mountain that has a very high biodiversity. And also, this place of the mountain was home to the ancient Thracians. So we see here some niches in the rock. These are called trapezi niches, and they are very interesting because nobody knows what they were for. Nobody knows how they climb up the rock to dig them. These rocks here is not that high, but we'll see that later. There are some rocks that you cannot climb with a ladder. You have to use a rope. And sometimes it's even impossible with a rope because there's something like a terrace on top, and if you go down, you cannot reach the rock to climb it, to dig it. Also, the archaeologists suppose that they were dug here in the early Iron Age, which means 12th to 9th century before Christ. So that means that they are 2,000 years old, 3,000 years old almost. And nobody knows what they were for. Some say that they used to put the ashes of people there when they die, for people who are not people who don't have tombs, who don't have the right to have a tomb, they put them here. But some of these niches are so steep that if you put anything inside, it can fall down. So nobody knows. Another theory is that the young Thracians, when they wanted to prove that they're already men, they climbed up, they dug such a hole, and they proved, okay, I'm a man now, I can climb up. But this theory has one thing that there are niches on places that it's so easy to reach that you can sit inside. And I don't know if it's a big challenge to make this. And they are like so perfect. It's like it's not natural, right? Yeah, they're not natural. They were dug by hand, and archaeologists say that they can tell how they were dug with the primitive iron tools. There are signs from the tools inside, but nobody knows how they reach them. So shall we go up there? Up there is a place. You can see 3 big rocks, and in the middle one there is a tomb that looks like a cave. It's like a room, and it's called cheers. It's called the Поп-Мартиновата дупка, which means the cave of a priest that was famous with his gold digging, searching. The trail there is very steep, but I think it's okay for us. So let's go. The trail is a little bit steep, but they say that there's not an easy trail to reach a place that deserves to be seen.
nice turtle. These turtles are a paradise for these kind of animals, and it's a Testudo hermani with this spike at the tail. It's called, in Bulgarian it's a spike-tailed turtle, and this is a male one because the female is flat at the bottom and the male one has this like a gap, because when it goes over the female it has to be able to stay. It's good that it doesn't have any ticks, so this is an interesting place. You can see it's also like a cave, like the caves that are up there, on that rock there. Above it, well below it, there are a few caves that have signs of prehistoric life, even older than the Thracians that lived here. A very interesting one, and also has some niches. I'll try to show them now. These are the trapeze niches up here, and this rock is not that solid, and that's why these niches has been eroded. One interesting plant here. In Latin, this is called Ruscus saculatum. So in Bulgarian, it's Butliv zalist. It's a protected plant. Again, some caves here. Well, these are not typical caves that have happened from water, but the rock is with such a structure that the lower part is softer. And it's interesting that some of them have a hole just on the top of the ceiling. It looks like a church. Another interesting plant, we call it in Bulgarian zmijsko mleko because of that yellow juice that it produces, and it's very good for skin problems, but it's a little poisonous, be careful with it. These rocks are also a home of a lot of birds. These Turtledopes are like a paradise for birds, and a lot of swifts live here. These are the birds that look like swallows. I heard a wood pigeon. Bulgarian is grivyak. It's a hunting object usually. So this is the tomb. You can see trapeze niches here, or just what's left from them. And it's interesting that the entrance of this tomb is also like a trapeze shape. I shall go inside.
So I'm in the dump. It's a very big, like a room. And it has all these carvings. Some new carvings. Yulen is also coming. You can see how it has these things that it can be closed. Maybe there was a big stone at the entrance. We can see place for beams here that can hold it. And it has a great view to the valley. There's a nest here of a swallow, and it's a very interesting species of swallow. It's called red-crested. It is pretty rare, but like this kind of ceilings makes it like an igloo. I think some of those carvings here were to take something out. Maybe there was some text here, but nobody knows. It really looks like a face. A big nose, eyes, eyebrows, some hair over here, and looking down to the valley. And it's a beautiful place. Really, really beautiful. By the way, on these rocks there used to be nests of vultures, but they usually change their nests over the years so that they can clean themselves. We heard the wood pigeon again. A lot of wood pigeons in this forest. There's a strange legend I heard from a guy in Mađarovo, one of the best places for bird watching in Bulgaria. And the legend is about the wood pigeon, and it said about a woman whose name was Gruda. Gruda is an old Bulgarian name, which sounds a little bit not pleasant. It sounds like a very hard name, but it's an old traditional name, Gruda. So Gruda had a husband, but she was very bad to him. He was always trying to cope with her needs and do everything she wants, but she was very bad to him. So one day he decided to stop do what she says. And Gruda was so angry. She's okay, I will kill this guy. And she put him some poison in the food. So they say these people died in a very difficult way. But after that, he turned into a pigeon, because he loved nature and nature loved him. So he turned into a pigeon. And now they say the pigeon says, "Puknim Grudo," which means Grudo, die Grudo. Speaking of Mađarovo and biodiversity, we're now very close to Mađarovo, maybe just some 12 kilometers away from it. We are near Dolno Čerkovište, again in the Eastern Rhodes, in Bulgaria. And in Mađarovo, apart from the vultures, you can see a lot of interesting birds that people from all over Europe and even other continents come to see. For example, the blue rock thrush, a very interesting bird. And it's because those volcanic rocks there give them a good place to find nests. Also, the climate is very warm, a little Mediterranean influence. So, if you like birds, these Turdops are one of the best places in Bulgaria to see them, especially birds of prey. This here, we call it a soap flower.
like a soap, and it really has some ingredients that are similar to the soaps that we use for our hands. So we can try it here. It really cleans. You can see these bubbles. So if you don't have a soap, you can use this plant. I have a cicada on my chest. You can even hear them. And by the way, this rock up here, it also has these trapeziniches. We just went below it. It's called, the local name is Sarıkaya, which in Turkish means yellow rock. And it's really yellowish. There's a very big centipede here. You can see. Yeah. I have to check what kind of butterfly it is, but it's really impressive. And the nice color is like turquoise. Very beautiful. It was a great walk with Julian and Caroline. If you watched this video, thank you again for everything. It was really a pleasure for me to meet you. So we made a nice walk near Dolno Čerkovište and they proceed to Mađarovo. I hope they will have some good time in the Eastern Rhodes, my favorite mountain. So good luck.